بسم الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأصلي وأسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Слава на Аллах и нека слава на Аллах и добрия завършък на този свят е за богобоязливите и нека салату салама да бъде за Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, неговото семейство, сподвижниците му и последователите му до каяметския ден. Слава на Аллах за това, че ни отреди тук да се съберем в този дом от неговите домове, домовете на Аллах, джамиите и месджидите, които са от най-обичаните места за Аллах, както е в хадис, където изучаваме нашата религия, където се наставляваме, за да ни се надбави вяра и да си засилим нашата вяра в тези времена, в които имаме силна нужда да си напомняме. Аллах да е доволен за отправената покана и за всеки един, който спомага и способства по някакъв начин да се организират тези срещи, тези насихати, и за всеки един, който присъства на тях, желаейки искрено да научи нещо за религията си. Тази вечер, иншаллах, продължаваме с втората част от историята за бащата на пейгамберите, както го наричат част от учените, за който започнахме с нощи и взехме част от неговия живот, а това е именно кой? Ибрахим алейхиссалам. Ибрахим алейхиссалам, споменахме с нощи защо го наричат бащата на пейгамберите, споменахме неговото раждане, случката с баща му, след това споменахме как е призовавал неговия народ, споменахме случката с Немруд, този управник, този цар по негово време. Споменахме случката с идолите, която е описана в Коран и Керим. Споменахме как го хвърлят в огъня, за да го изгорят и как Аллах го спасява. Споменахме как той се преселва след това от Ирак, днешен Ирак, от земите на днешен Ирак, към Палестина, как отива в Египет и изпитанието, с което Аллах ги изпитва него и съпругата му в Египет. И след това стигнахме до там как Ибрахим алейхиссалам, този пратеник, този пейгамбер, бащата на пратениците след него и пейгамберите, всички пратеници и пейгамбери след него се връщат към него, т.е. те са негови потомци. И така Ибрахим алейхиссалам от Египет се връща към Палестина с неговата съпруга Сара. Връщат се към Палестина след изпитанието, с което биват изпитани в Египет. Който желая тези неща може да ги види, ако част от вас, които не сте били с нощи на насихата, в YouTube. Алхамдулилlah, вече лекцията има налична. Връща се Ибрахим алейхиссалам с неговата съпруга Сара в Палестина и там започват да живеят, започва Ибрахим алейхиссалам да призовава хората към Ла илаха иллаллах, да обожествяват единствено Аллах, призовава ги към религията на Аллах. И споменахме вчера, че кралят на Египет по времето на Ибрахим алейхиссалам дарява на Сара една негова рубиня на име Хаджар. Ибрахим алейхиссалам и неговата съпруга Сара, първата му съпруга, Аллах ги изпитва, че нямат дете и вече са на преклонна възраст. Тогава съпругата на Ибрахим алейхиссалам отива при него и му казва: Ибрахим, защо не вземеш за своя съпруга Хаджар, за своя втора съпруга? Може Аллах от нея да те дари с деца. Ибрахим алейхиссалам послушал думите на своята съпруга Сара и сключва никах, жени се според повелите на Аллах за Хаджар като втора съпруга. И наистина и така става.
Аллах дарява Ибрахим алейхиссалам и Хаджар с момче. На име Исмаил. На име Исмаил. Исмаил е на кого потеклото се връща към Исмаил алейхиссалам? На кой пратеник? Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. След Исмаил алейхиссалам единственият пратеник е Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Всичките други пратеници и пейгамбери са от другия син на Ибрахим алейхиссалам, Исхак, за който ще споменем след малко. Така, Аллах дарява Ибрахим алейхиссалам, въпреки възрастта му, с дете, дълго очаквано дете за него, от него, дълго очаквано дете от него на име Исмаил. Обаче, нормално хора сме, Сара усеща, че почва в нея да бушува един пламък в сърцето й и отива като праведна жена при Ибрахим алейхиссалам. Почва да чувства ревност, почва да усеща, че сърцето й почва да я потиква душата й към нещо, което не е хубаво. Отива при Ибрахим алейхиссалам и търси от нейния съпруг, казва, ако може Хаджар да я отведе да живее другаде, да не е покрай нея с детето, с цел тя да не изпадне в грях. В този момент Аллах спуска откровение на Ибрахим алейхиссалам да заведе Хаджар и Исмаил в долината на Мека. От Палестина Ибрахим алейхиссалам тръгва с втората му съпруга Хаджар и с малкото детенце, неговия син мъничък Исмаил алейхиссалам, и отиват в Мека. В този момент в Мека е нямало нищо. Била една долина, няма земзем, няма вода, абсолютна пустош. Кябе го няма. Кябе е заличено от потопа при Нух алейхиссалам. Казват част от учените, че Аллах е спуснал кябето на земята по времето на Адем алейхиссалам или преди Адем алейхиссалам. Друга част от учените казват, че Адем алейхиссалам го е построил. Но кябето го има преди Ибрахим алейхиссалам. Обаче по времето на потопа, по време на Нух алейхиссалам, когато остава само Нух и вярващите с него, които са в кораба, по това време Аллах заличава кябе. Така, Ибрахим алейхиссалам отива и ги оставя близо до Кябе в момента, където извира земзема. Вече не може да се види самия извор от години. Наред, затворене. Оставя ги там, обръща се и си тръгва. Неговата съпруга Хаджар почва да му говори, казва, Ибрахим, на кой ни оставяш? Оставил им е малко форми и малко вода и той е нямал много в себе си. Нищета, в нужда са живеели. Няколко пъти го пита Ибрахим алейхиссалам с цел да не наруши заповед от заповедите на Аллах, не се обръща. Защо? Защото той има човешки чувства. Той въпреки, че е пратеник, въпреки, че е пейгамбер, въпреки, че е Халил Аллах, любимецът на Аллах, той има сърце, има душа. И тогава Хаджар, след като Ибрахим алейхиссалам не се обръща, тя разбира, че това е заповед от заповедите на Аллах. И пита Ибрахим алейхиссалам, Аллаху амарака бихада? Аллах ли ти заповяда това, да ни оставиш тук? Ибрахим алейхиссалам казал да. Се обърнал се към нея, казал да и си продължил обратно. Тогава тя не казала нищо повече, заради упованието си в Аллах. Остава там, минава кратко време, формите, които са при нея и водата свършват. И тя между Сафа и Мерва почва, отива при Ес-Сафа, изкачва се на този хълм, ден днешен е в джамията. Тези от вас, които са ходили на хач или на умра, знаят, когато на първи етаж има малко изкачване, на тогава е било малко по-височко, може би, Аллах знае най-добре. Изкачваш се на Ес-Сафа, този хълм, и се провиква: Ала хел мин мугиф, ала хел мин муджиб. Има ли кой да помогне?
има ли кой да ме чуе, да ми откликне? Никой не се обажда. Тръгва от планината Ес-Сафа, отива към Мерва. Отива към Мерва, изкачва се на планината или хълма Мерва. По същия начин пита същите въпроси, никой не отговаря. Оттам, от Мерва се връща към Ес-Сафа. Пак се качва, провиква се тези два въпроса, никой не отговаря. И така 7 пъти. Като един път от Ес-Сафа до Мерва, връщането втори път, отиването трети, пак връщането четвърти и така приключила при Мерва. Седмия път. И това е нещото наречено Ес-Саи. Сая, който правим между Сафа и Мерва. По време на хадж и на умра. Той се връща към Хаджар, алейхиссалам. Отива на 7-та обиколка при Мерва и вижда, че при нейния син Исмаил има един човек. Тя се оплашила. Откъде дойде този човек? И тръгва да тича и отива при нейното дете Исмаил. Там заварва Джибрил алейхиссалам в човешки облик. Има някои подробности, които ги описват учените и в тефсира се описват, аз ги споменавам и Аллах знае кое е правилното. Някои хора понякога изпадат, почват да се задълбават с тези неща. Тези неща не са толкова важни. Важна е историята, важни са поуките от историята. И ние да направим тези истории, които Аллах ни разказва в Коран и Керим, пратеника саллаллаху алейхи ва салям, достоверните хадиси, да бъдат нещо, което ни надбавя вяра и което е причина нашите сърца да се устоят на правия път, както се споменава в аят в Коран и Керим. Така, част от учените казват, че Джибрил алейхиссалам ударил с крилото си и потекла водата Земзем. Друга част казват, че Исмаил алейхиссалам ударил с крачето си и потекла Земзем. Как е потекла, това не е важно толкова. Важна е поуката и това, което имаме като налична достоверна информация. Така, Хаджар, когато вижда да избликва много вода и тя почва да казва, според част от учените казват на езика, който тя е знаела, почва да казва земзем, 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 спри, да спре водата да тече. Защо? Защото почнала да се притеснява от обилната вода, която тръгнала да тече. И казват част от учените, че ако Хаджар не е казвала това, ще трябва да потече още вода. Така, в този момент Аллах дава водата Земзем, която за нея казва пратеника саллаллаху алейхи ва салям, че тя за това, за което я пие човек. И казват, че има и хранителни качества, когато човек пие с намерение да се държи прав, да се държи жизнен, когато няма какво да яде. В този момент Джибрил алейхиссалам оповестява Хаджар, че нейният съпруг и това момче, нейният син Исмаил, ще построят дом тук, в който ще се служи на Аллах в Мекка. Така Хаджар. Тази вечер превключваме на Мерия. Така Хаджар с Исмаил остават там и от Йемен нагоре са пътували племена към Шам, древна Сирия. Пътували са кервани и когато са пътували, са гледали на къде се насочват птиците, за да търсят вода. Обаче виждат, че птиците върват на необичайно място и отиват при Мериям. Отиват при Хаджар. Отиват при Хаджар и при Исмаил. Обаче това е племето Джурхум. Племе от южната част на арабския полуостров, обаче от честта и от обноските, които са носили, е, че щом там има човек, те трябва да потърсят разрешение от него да останат. Щом има човек при водата. Виждат водата, виждат изобилието на водата и
искат разрешение от Хаджар, от Хаджар да останат там. И тя им разрешава. И това е първото племе, което се заселва в Мекка. Джурхум. Така, Хаджар и Исмаил живеят там заедно с племето Джурхум. Ибрахим казва думите, които Аллах ги предава в Коран и Керим. Раббана инни аскенту мин зуррияти бивадин гайри ди зар'ин индак бейтикел мухаррам. Ей, Господарю мой, аз заселих част от моето потомство в долина, в която няма посеви. Пуста, абсолютно пуста долина. При твоя свещен дом. При Кябе. Раббана ли юқиму ссала. Ей, Господарю мой, за да изпълняват те ес-сала, намаза. Федж'ал афидатен наси техуи илейхим. И направи афидатен минан нас. Направи част от сърцата на хората, тези, които вярват, да имат стремеж да отиват там, да отиват в Мекка. Това е дуа от дуата на Ибрахим алейхиссалам. Варзукхум мин ат-тамарати ла'аллахум яшкурун. И казва Ибрахим алейхиссалам, правейки дуа, и ги дари с плодовете, за да бъдат признателни. И ден днешен виждаме, че в Мекка и след това, от времето на Ибрахим алейхиссалам, се докарва плодове абсолютно всичко и когато иде човек в Мекка, има изобилие. Минава времето, Ибрахим алейхиссалам престоява в Палестина, отива в Мекка, наглежда Хаджар с Исмаил, връща се при неговата съпруга Сара, от която все още няма дете. Пак отива в Мекка и вече когато Исмаил алейхиссалам порасва, почва да върви заедно с Ибрахим. Ибрахим алейхиссалам, като негов баща, който дълго време очаквал дете, се радва много. Обаче идва време, в което Аллах подлага Ибрахим и неговия син Исмаил на голямо изпитание. 3 поредни нощи Ибрахим алейхиссалам сънува, че трябва да заколи своя син. Да вметна скоба, защото някои хора, ако сънуват това нещо в ден днешен, нашите сънища не са сънищата на пратениците на пейгамберите, озбилlah Аллах да направи такова нещо заради сън. Все пак тях Аллах ги е избрал. И те получават вахи, откровение, а ние не получаваме вахи, откровение. Да не вземе някой да стори някаква голяма беля, Аллах да пази. Така, сънува това нещо Ибрахим алейхиссалам и Аллах разказва това нещо в сура Ас-Саффат, 102 аят. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ. И когато той достигна зрялост, порасна, когато той порасна, т.е. Исмаил, и започна да върви с него, с неговия баща Ибрахим, قَالَ يَا بُنَيَّ. Ибрахим му рече: ей, синко, аз сънувам, че трябва да те заколя. Тогава Ибрахим пита неговия син: ти какво мислиш по този въпрос? Ти какво мислиш? И неговия син бил също отдаден от ранна възраст на Аллах. Аллах е заложил в него вярата от ранна възраст. И казва: я ебети ф'ал ма ту'мар. Ей, татенце, направи това, което ти е заповядано. Сетеджидуни инша Аллаху мина сабирин. Ще видиш, ще завариш, че аз съм от търпеливите, от тези, които проявяват търпение и се подчиняват на заповедите на Аллах. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ. И когато те се отдадоха, Ибрахим и Исмаил, на повелята на Аллах, وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ. Ибрахим го постави по лице. Когато го поставя, Исмаил му казва: обърни ме с лицето надолу, с цел да не се смили Ибрахим алейхиссалам над неговия син. Обаче преди да идат на мястото, където му е повелено да заколи своя син, минават през мястото на джамаратите, където са в момента. И на 3 места, при големия, при средния и при малкия джамарат,
се показва шейтана на Ибрахим алейхиссалам и се опитва да го възпре да не спазва тази повеля на Аллах, да го направи да бъде непокорен пред неговия господар. Ибрахим алейхиссалам го захвърля с по 7 камъчета. И това е обреда, който го правим по време на хадж, когато иде. На 10, 11, 12 и тези, които останат на мина и още един ден, 13 ден от месец Зилхиджа. Така, на трите места го захвърля Ибрахим алейхиссалам с по 7 камъчета и продължава напред и отива по-надолу, вече там, където е местността на мина на една планинка, и поставя своя син на земята. Неговия син Исмаил се подчинява. Обаче, когато вече тръгва да го коли, Аллах прави така, че ножа не може да прореже кожата на Исмаил. وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ. И Аллах казва, и го призовахме: ей Ибрахим, قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا. Ти изпълни твоя сън. Ти изпълни съня, който ти беше истина. Тоест, вахи от Аллах. И Аллах казва, наистина ние така възнаграждаваме добродетелните. Наистина това е явно изпитание. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. И Аллах казва, и ние му дадохме в замяна голямо жертвено животно. Аллах спуска коч от небето, който коч заколва Ибрахим алейхиссалам вместо неговия син. И така, когато колим курбаните на Курбан Байрам, който предстои съвсем скоро, Аллах да ни отреди да доживеем до него, се сещаме за Ибрахим алейхиссалам и за неговия син Исмаил, за тази случка, към която се връща това нещо. И обреда по време на хадж също. И казва Аллах: "Ватаракна алейхи фил ахирин." И оставихме за него, за Ибрахим алейхиссалам, спомен в тези, които са след него, в сетните, хората, които идваме след Ибрахим алейхиссалам. Аллах е оставил спомен с тези обреди, които правим по време на хадж, с курбана, който колим, ние се сещаме и за Ибрахим алейхиссалам. Саламун аля Ибрахим. И казва Аллах: мир за Ибрахим. Така, Аллах изпитва така Ибрахим и Исмаил и те издържат изпитанието и Аллах се запазва Исмаил алейхиссалам за неговия баща Ибрахим. И му дава в замяна коч. И Ибрахим алейхиссалам продължава да пътува между Палестина и Мека. Неговата съпруга Сара е в Палестина сама. Втората му съпруга Хаджар с Исмаил са в Мека. Веднъж, докато е бил в Палестина, той е обичал заедно с неговата съпруга да посрещат много гости. И през тях са минавали много гости. И идват трима непознати човека. Както казва Аллах: стигнали до теб разказа за почетните гости на Ибрахим. Сура Худ, от 24 аят нататък. Когато влязоха при него и казаха селама, селам на вас, дали са селам. Ибрахим им отговорил: и на вас селам, непознати хора. Тоест, Ибрахим видял по лицата им, по външния им вид, че те са непознати, необичайни хора. И казал: селамун каумун мункерун. Селами на вас, непознати хора. Фарага иля ехлихи фаджа'a би'иджлин самин. Обаче Ибрахим е бил много гостоприемен. И имал теле. Фарага. И той се промъкна към семейството си, към неговата съпруга Сара. Отиде тайно. И поднесе печено тлъсто теле, т.е. на тези гости. Приготвят веднага теле, сервират го на тези трима гости
فقربه إليهم قال ألا تأكلون. И той им го сервира и ги попита: не ще ли ядете? Не ще ли се храните? فأوجس منهم خيفة. И след като неговите гости, след като вижда, че неговите гости не се хранят, Ибрахим почнал да спотайва в себе си страх. Почвал да изпитва страх. Защо? Какво им има на тези гости? Необичайни гости, непознати, и неща дори да ядат. Какво става? قالوا لا تخف. И мелайкетата му казват: не се страхувай. وبشروه بغلام عليم. И го благовестиха със знаещ младеж. Със знаещ младеж. Тоест, когато отиват при Ибрахим и виждат, отиват при Ибрахим и съобщават на Ибрахим, че ще отидат при Лут, народа на Лут, с наказание от Аллах за нечестивостта, която вършат народа на Лут, неговия племенник, съпругата на Ибрахим, Сара, тя се засмяла, изпитала някаква радост. Защо? Защото тази нечестивост, която се появява по времето на Лут, алейхиссалам, мъж да отива при мъж, еузубилlah, така както отива при съпругата си, са първите хора, при които се появява това нещо. И така Сара изпитала радост заради нечестивостта, която се върши. И мелайката, когато я виждат, те я благовестяват с момче, че ще й се роди момче. فَأَقْبَلَتْ إِمْرَأَتُهُ. И Аллах казва, и неговата съпруга, т.е. Сара, тя пристъпи напред и издаде вик, т.е. необичаен глас от нещо, очудва се силно. فَسَكَّتْ وَجْهَهَا. И удари лицето си. وَقَالَتْ. И каза: престаряла старица бездетна. Тоест, аз съм престаряла, вече съм старица, бездетна съм, как ще имам дете? قَالُوا كَذَلِكِ قَالَ رَبُّكِ. И мелайкетата й отговарят, Джибрил, Микаил и Исрафил, гостите на Ибрахим, алейхиссалам, отговарят: така каза твоя Господ, той е премъдър, всезнаещ. Бисмилlah. В друг аят в сура Худ, Аллах казва, че тя е казала: горко ми, нима аз ще родя след като съм престаряла старица. И този моя съпруг е един старец. Наистина това е някакво чудо. И мелайкетата са и казали: нима се очудваш от заповедта на Аллах, милостта на Аллах и неговия берекет да бъдат над вас, обитатели на този дом. Аллах е всеславен, предостоен. И след като съобщават мелайкетата на Ибрахим и се случва това нещо, че ще отидат при народа на Лут с наказание от Аллах, Ибрахим почва вече да настоява и да говори с тях да отложат наказанието, да не отиват, да дадат възможност народа на Лут да повярват. Обаче мелайкетата казват, че вече няма отсрочка. И тогава Ибрахим ги пита: какво ще стане с тези, които са повярвали? С Лут, с неговите две дъщери. И те казват, че Аллах ще ги избави, освен съпругата на Лут, която била също нечестива, и когато са отивали мъже и гости при Лут, алейхиссалам, тя е съобщавала на народа на Лут да отидат да искат да правят нечестивост с тях. И когато тръгват през нощта Лут и неговите две дъщери по заповед на Аллах, преди да се спусне наказанието, тръгва и неговата съпруга, защото усеща какво става, но Аллах им заповядал да не се обръщат назад и да не гледат какво става. Обаче неговата съпруга на Лут, племенника на Ибрахим, се обръща назад и я застига наказанието. Лут и неговите две дъщери биват спасени и вярващи. Така,
Аллах споменава, че Ибрахим е настоявал да не отиват, обаче му казват: Я Ибрахиму а'рид ан хаза. Ибрахим, откажи се от това, откажи се да говориш с нас по тази тема. Край вече отсъдено. Вече дойде заповедта от Твоя Господ. Наистина при тях ще дойде наказание, което е необратимо и няма как да бъде отменено. И така отиват след това и наказват тези 3 мелайкета, народа на Лут, но това е друга тема, за друг път, иншаллах. Когато пораства още Исмаил алейхиссалам, Ибрахим отново движи от Мекка до Палестина и обратно. Идва момент, в който Аллах заповядва на Ибрахим и на неговия син Исмаил да построят дома Каба, който е бил заличен. Аллах му спуска откровение точно къде. Отиват, почват да строят дома Каба, както се споменава в сура Ал-Бакара 127 и 128 аят. Строят Ибрахим и Исмаил алейхим ассалам Каба, обаче остава един камък. Един камък, за да се довърши Каба, триъгъла на Каба. И Исмаил вече е изморен. Ибрахим му казва: донеси ми камък. Исмаил казва, че е изморен, и Аллах изпраща Джибрил алейхиссалам, който взема дженнетския камък от планината Ебу Кубейс, която е в Мекка, който дженнетски камък Аллах го е съхранил в тази планина от потопа на Нух алейхиссалам, когато се разрушава Кабато, и Джибрил го отнася на Ибрахим, Джибрил го отнася на Ибрахим алейхиссалам, и Ибрахим алейхиссалам го поставя на ъгъла на Каба. И така, това е дженнетския камък, или още както е познат като черния камък. Когато отидем при Каба или когато гледаме по телевизията, виждаме също отстрани на Каба Макам Ибрахим се нарича. Мястото на Ибрахим, когато Ибрахим е строял Каба, вече когато става по-високо, той почва да стъпва на един камък и Аллах прави така от чудесата, че неговата стъпка потъва в този камък и се отбелязва на него. Ден днешен, нали, са го облицовали, направили са витрина, понеже през даден период хората са го много докосвали и пипали и почва леко да се заличава, нали, от самото пипане и триене самата стъпка. Оттам вече се съхраняват и била до Кабе, този камък бил до Кабе, обаче в последствие била преместен малко по-встрани от Кабе, където е в момента. И казва Аллах: наистина първият съграден дом за хората е този в Бекке. Тоест Бекке е име от имената на Мекка. Мубаракен, той е благословен и за напътствие за народите. В него има ясни знаци Макам Ибрахим, мястото на Ибрахим. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا. И този, който влезе в него, в този дом, той е в безопасност. И казва Аллах след това: и дълг на хората е да извършват хадж при дома за този, който може да стигне до него. وَمَنْ كَفَرَ. И този, който се откаже да направи хадж, въпреки че има възможност, فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Аллах няма нужда от световете. И Макам Ибрахим, وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ Ибрахима мусалла, казва Аллах, и приемете Макам Ибрахим, място на Ибрахим, място за намаз. Затова от обредите на хаджа е когато направи човек 7 талаф, 7 обиколки около Кабе, той да иде при възможност, но не е задължително, зад Макам Ибрахим да кланя намаз. Тоест прави така, че пред него е Макам Ибрахим и след това е Кабето. И там кланя 2 ракята намаз, 2 ракята намаз, които са специално за талафа. На първия ракят се чете Кул я ейюхал кафирун, на втория Кул хуваллаху ахад. Построява дома Кабе Ибрахим алейхиссалам с неговия син Исмаил и Аллах му казва: وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ. Аллах му казва: призови хората да извършват хадж. Провикни се хората да извършват хадж и те ще идват пеша и на изморени камили и ще идват от всякакви далечни пътища.
Сура Ал-Хадж, 27 и след това и 28 ред. Лиешхеду менафи'a лахум, за да се здобият с облаги за себе си. От наградата за хаджа, че който отиде и извърши хадж без да извършва непристойни, да изрича непристойни думи или да извършва непристойни действия, той се връща като в деня, когато майка му го родила, каза пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Чрез хаджа Аллах пречиства човека от всички грехове, когато е извършен както трябва. За да придобият облаги за себе си и да споменават името на Аллах в определени дни над това, което Аллах ги е дарил от добитък, от животните, които стават за курбан. Така, когато Аллах заповядва на Ибрахим да се провикне и да провъзгласи хората да извършваме хадж, Ибрахим се очудва и казва: Я Рабби, кой ще ме чуе? Кой ще откликне? И Аллах му казва, нали, твой дълг е да оповестиш, наш дълг е да достигне до хората. И когато Ибрахим оповестява, качва се на една планина и оповестява, Аллах прави така, че призива на Ибрахим да стигне до всички хора и до ден днешен, както виждате, се извършва хадж и до каямет, иншаллах, ще се извършват хадж и умра. Така се спазва и повелята за хаджа от времето на Ибрахим алейхиссалам още, не от Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, от преди това. Случва се и друга случка, която също се разказва в сура Ал-Бакара, 260 аят. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى. Даден период от живота си Ибрахим, въпреки че е бил вярващ, пратеник, силна вяра, обаче Ибрахим е искал да стане още по-силно вярващ, да бъде още по-убеден в Аллах. И той е убеден, че Аллах съживява и Аллах го умъртвява. Обаче заради това свое силно желание, Ибрахим казва: Ей, Господар мой, почва да прави дуа на Аллах. Ей, Господар мой, покажи ми как ти съживяваш мъртвите. И Аллах, въпреки че най-добре знае, го пита: нима ти не вярваш? Ибрахим казва: разбира се, че вярвам. Обаче искам да се успокои моето сърце. Искам да лиятмаинна калби, моето сърце да стане още по-спокойно с вярата, още по-сигурно в вярата. Qala fakhudh arba'atan min at-tayr. И Аллах му казва: вземи 4 птици, събери ги при теб, заколи ги, раздели ги на отделни части, крилата, главата, клюна, краката, раздели ги на отделни части. След това вземи тези всички части и ги смеси. ثُمَّ اجْعَلْ عَلَى كُلِّ جَبَلٍ مِّنْهُنَّ جُزْءًا. След това вземи от тези части, които вече са смесени, от тези птици, 4 птици, и постави на тези планини, които виждаш около теб. ثُمَّ دُعُهُنَّ. И след това отиди и повикай тези птици. Повикай тези птици. Ей, птици, елате при мен чрез повелята на Аллах, с позволението на Аллах. Ятинека сa'я. И те ще дойдат при теб, тези птици устремени. И Ибрахим, когато ги повиква, Аллах прави така, че частите се съединяват. Точно всяка птица, всяка нейна част се отива при нея, и че те птици Аллах ги съживява и те отиват при Ибрахим алейхиссалам. وَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. И Аллах казва: и знай, че Аллах е всемогъщ, премъдър. Аллах избира сред хората, както споменава в Коран Керим: Инна Аллах астафа Адама ва Нух. Аллах избра и издигна сред хората и народите Адам и Нух и Ибрахим и Али Имран над цветовете. Защо е издигнал Ибрахим? Както споменахме с нощи, защото, както се споменава в друг аят, وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا. След като споменава за Нух и за Ибрахим, казва Аллах: и ние направихме в тяхното потомство да бъде пророчеството и писанието, т.е. пратениците и пейгамберите да бъдат от тях. Всички пратеници и пейгамбери след Нух алейхиссалам се връщат към Нух алейхиссалам. Всички пратеници и пейгамбери след Ибрахим алейхиссалам се връщат към Ибрахим алейхиссалам. Уал китаб. И казва Аллах: и направихме в тях, в Нух и Ибрахим, да бъде писанието.
тяхното потекло. Случва се още една случка по времето на Ибрахим алейхиссалам. Аллах го дарява с Исхак. Втория му син вече се ражда от Сара. Ибрахим става на преклонна възраст. Вече наближава неговия край. И пак при неговата съпруга Сара и Исхак. След това отива в Мекка, пак се връща и веднъж, когато отива в Мекка, заварва в дома на Исмаил, неговия син, една жена. И почва да разговаря с нея. Нали? Тя казва, аз съм негова съпруга, но не се представя, че е бащата на Исмаил. И я пита, как живеете с него? Доволна ли си от него? И тя почва да се оплаква. Много трудно живеем, бедно живеем, той отишъл да търси препитание, обаче храната, с която се храни, не е хубава, условията, в които живеем, не са хубави. И Ибрахим, алейхиссалам, вижда, че тя е непризнателен човек, че тя е неблагодарен човек. И казва, когато дойде, предай му селам от мен и му кажи да си смени прага на вратата. Обаче тя не пита повече. И не разбира, че това е неговия баща. И Исмаил се връща, вече Ибрахим го няма. И съпругата му казва, дойде един човек, как изглежда еди как си. Разбира Исмаил, че е неговия баща. И той ти предава селам, обаче каза нещо, което не мога да разбера. Каза да смениш прага на вратата си. Исмаил веднага разбира от пророческата мъдрост, която Аллах дава, какво иска да каже неговия баща и развежда тази негова съпруга. След време се споменава в историята, че отново отива Ибрахим в Мекка и пак не намира неговия син, обаче намира друга жена. И по същия начин тя се представя, че негова съпруга Ибрахим я пита как живее. Тя казва, да, нали, живеем трудно, но сме благодарни на Аллах. Дал ни е, здрави сме, живи сме, въпреки че трудно живеем, въпреки че в бедност живеем. Исмаил се труди и така нататък. Тя изявява признателност и благодарност. И тогава Ибрахим казва, когато дойде, предай му селам и кажи да запази прага на вратата си. И се тръгва Ибрахим алейхиссалам. Идва Исмаил и съпругата му казва какво се е случило и той разбира, че тази съпруга е за него и след това я задържа и казва, това е моя баща, който ми повелява да те запазя като моя съпруга. Единственият пратеник след Исмаил алейхиссалам е Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Всички други пратеници са от Исхак. От линията или родословието на Исхак. Детето на Ибрахим алейхиссалам от неговата първа съпруга Сара. Идва време, в което Аллах отнема живота на Ибрахим алейхиссалам. Нали споменават и Аллах знае най-добре, това се споменава в историята, че е погребан в Мекка, някои казват до Кябе, но точно не се знае къде е неговия гроб, гроба на Ибрахим алейхиссалам. И в хадисите се споменава от пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, че в гробния живот Аллах е направил Ибрахим алейхиссалам да бъде при Кябето, което е Бейтул Ма'мур, на седмото небе, облегнат на това Кябе. На седмото небе, там е Ибрахим алейхиссалам в момента и при него той се грижи за децата, които са умрели преди да навършат пълнолетие на вярващите, на мюсюлманите. И са си заминали от дунията. След Ибрахим алейхиссалам остават двамата му сина Исмаил и Исхак. В тефсирите казват, че първият човек, който е хвърлял с копие и е стрелял с лък, това е Исмаил алейхиссалам. И първият човек, който се е качил на кон и е яздел кон, това е Исмаил алейхиссалам. Това се споменава в историята и Аллах знае най-добре. Споменава се също, че Исмаил е бил изключително верен. Когато е обещаял нещо, той е правил абсолютно всичко възможно, за да спази обещанието си. И това Аллах го запечатва в Коран Керим. Уадкур фил китаби Исмаил. И спомени в книгата Исмаил. Иннаху кана садикал ва'д. Той беше верен в своето обещание и беше пратеник, пророк.
وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ. И Исмаил заповядваше на неговото семейство да кланят намаз и да дават закят. وَكَانَ عِنْدَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا. И той беше удовлетворен при неговия господар, или получи удовлетворението на неговия господар. От Исмаил алейхиссалам, или Аллах дарява Исмаил алейхиссалам с 12 сина. И един от синовете му е Кайдан. Кайдан, от който е и потеклото на Мухаммад саллаллаху алейхи васелам. Така и Исмаил алейхиссалам, Аллах му прибира душата, когато идва време. След това Исхак алейхиссалам е другият син, който е на Ибрахим алейхиссалам, когато става на 40 години. Живеели са по-дълго, нали, Аллах зна най-добре. Споменава се, че Исхак е живял 180 години в историята, разбира се. Това са данни от историята. А Исмаил е живял 137 години. Исхак, когато е станал на 40 години, се е оженил. И от Исхак се раждат два внука, или два сина се раждат на Исхак. Ел-Ис, този, към когото се връщат римляните, и Якуб. Ис е познат при другите религии като Исав. И Якуб като Яков. Раждат му се двама сина на Исхак. И от Якуб е Израилевия род. Бену Исраил, за който се говори доста в Коран Керим. Бену Исраил. Исраил е прозвище на Якуб алейхиссалам. И Бену Исраил означава потомците на Исраил, потомците на Якуб алейхиссалам. Обаче в даден период от време става конфликт между двамата сина, нали, по-млади са, между Ис и Якуб, и майка им решава, че ще изпрати Якуб алейхиссалам при неговия чичо, който е бил в Харан. Харан е днешна Южна Турция, близо до границата с Сирия. Изпраща майката на Якуб алейхиссалам в Харан, при неговия вуйчо. Там остава за 20 години, там се жени първата му съпруга, от нея му се раждат 10 сина, от втората му съпруга се раждат двама сина, Юсуф и Биньямин. Когато минават 20 години, случват се и определени случки, а тези 12 сина на Якуб, в Корана Аллах ги нарича с думата Ел-Асбаб, или родът на Якуб, Аллах го нарича Ел-Асбаб. Връща се след 20 години, отива при неговия баща Исхак, който вече е възрастен, при неговата майка, и се грижи с неговия брат Ел-Ис за родителите си, заедно с двете си съпруги и с децата си. И така Якуб остава при неговите родители, след като отсъствал в период от 20 години. Когато се връща Якуб към родителите си, той минава през земята, която тогава се наричала Урушалим или Йерусалим. Днес се нарича Светата земя. И там Якуб построява дом, в който да се служи на Аллах, или това е Месджид Акса. Или както се нарича Бейтул Мекдис, също на арабски. И така Якуб и Исхак, Якуб и Ел-Ис са внуци на Ибрахим алейхиссалам. И след Якуб са останалите пратеници и пейгамбери, които Аллах изпраща, много пратеници и пейгамбери към Бену Исраил, Израилевия род, или това са потомците на Якуб алейхиссалам. Така приключваме с втората част от историята за Ибрахим алейхиссалам, за бащата на пейгамберите и на пратениците. Моля Аллах да ни надбави полезно знание, хубаво препитание и приети дела, да опрости греховете ни, да ни издигне по степени и да направи тези
тази история, която изучаваме за пратениците и за пайгамберите, да бъде нещо, което ни укрепва в вярата и ни набавя вяра и богоязън. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.